Mid-tempo. Performing with the club stand, this is Castillo, Galindo. И Рут Кастио от Мексико. Усложнено улавяне, едната бухалка вече я държеше в ръката, когато хване и втората. Виждаме какъв хубав контраст прави в темпото, в израза. Съжаление, в самия край една точка е тази грешка, независимо от това, че бухалките са две. Винаги, когато има някаква неточност, се гледа голямата грешка колко е, така че без една бухалка на края си е като безуред, да. И една точка. Изигра много хубаво.